Ако умрам или загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършете ги чашите. Оляха с тяхната царевица. Митко, ти кога ще ми върнеш царевицата? Какво искаш, Георги? Нали Байколи ти дай парите за нея? Слушай, чакам те година и половина, писна ми вече. До 3 дена не ми ли донесеш царевицата с карицата, ще иба майката, Ти напсува ли, ма? Стига, Митко. Мам да храня жена и деца, Гледай си работата, Георги. Кома интересува? Ще иба майката, педерас. Връщай се веднага. Гошо, ти остай царевицата ми, той имаше и домати да ти даде, и краставици, и зарзават. Ма ние нали при бай точно щяхме ходим, Георги? Не даваме с този педерас, до кога ще занимава с тази царевица? Половин година ги чакам. Георги, само не дей посяга на момчето, виж го колко човечете. Никой да го правя, да го иба в майната циганска, да го иба. Сега ще му иба, путката майна ще му иба. Няма го бия, ама ще го накарам да ми върне царевицата, мамичката му. Митко! Димитрие! Чакай, Мите! Слушай, Мите, извинай са те дета напсувах, ама виж сега, ама аз ти дадах царевица, а пък ти не ми даде пари. Аз жена и деца имам да изхранвам. Или парите ще ми върнеш, или царевицата. 40 лапета имам. Аз не мога да се съобразявам с сумати хора, моите момче. Какво направи мене? Аз, нали ти кажа, че и семейство изхранвам? Чакай, ма за ко бягаш, Майка ти да иба! Байколо! Излез, Байколо! Гошо иска да ма би, излез! Гошо, да оставиш веднага момчето, защото сега като изляза, като взема и бай ми така, ще ти иба путката майна, въщо? Няма да го бараш! Ко стана, Ще ти иба, звънеца, ще ти иба! Майка ти си иба! Той ли Байколо, Да, ама нещо май припаткал. Бах го в дъртака. Тамън сварих ракийката, ма пишмян станах. Ела, че почерпя. Най-хубавата карнобатска ракия, която сте пили някога. Ма ник за един път ракия. Майка ти бъжлек. Ко искат имам и винци. Не. Не го че, ако искаш тогава моята вчерпя едно ми взема. Знаеш кой хубаво? Ако искаш, кусе. Искаш? Виж се, Коло, тук става въпрос за моята царевица. Момчето кае, че ти ще я платиш на мен. Нищо няма ти плащам, бе. Путка майна, цигански номера ли ще ми правиш? Дали кажа, че ме платиш, бе? Ще платя като пръдни гущера. Майка ти ще иба, селянин, искам да те бия, Ми ако извикам батко си, знаеш какво ще стане? Ари, извикай го, кой ще ми направи, бе? Ще ва фани с майка ти и ще ва и двамата. За майка ми само няма говориш, майка ти ще иба, педарасча мръсно. Пенсионер, какъв ти е проблема на тебе? Не бе, бай Георгия, пак си пиян да мама му стара. Няма проблем с тебе, човек. Само искам да не закачаш момчето, моля. Так тебе като откраднаха чеса на всегмен, нали ти иба? Откраднаха го, ама тебе какво те интересува за моя чесън, бе, тапак? Не ме интересува. Аз мога и сам да се оправя, ама не ме карай сега да викам бай Тошо. Тошо! Мъкни ще стане проблем, бе. Вчера от зимницата правихме брашно. Вижте кой ще стане сега, като го фърля в огъня. Глей се! Джуф! Да ти нещо, мой да опечем цяло агни, бе! Гошо, айде да отидем до стомат да вземем агни, бе! Идей ти я агни, аз имам кокошки, бе! Коло, виждам хуй в огъня! Къв кой ти каруца? Сетих се за царевицата. Спокойно, не так, виж го тия човек, бе, да му върнеш царевицата. Хубаво. Вътре две врабчета май са и бъд, бе.
Тогаско искаш да набия една чекия, бе. Да, ама трябва да ви призная нещо. Оня ден ме скупиха и сега нямам ташаци. Ти ко нямаш ташаци, как си направиш чекията? Никак. Се разплача. Спокойно, моето момче. Оня ден скупихме коча и май запасах младети. Ще отида да ги взема. И сега на всичкото отгоре този дъртя ще ми сложи мадена коч. И как стане сега тази работа? Гошо, иди при него малко, е. Виж сега, Мите, ще разправям за... Ей, Митко! Да нося ли мадети на кочата, мън ги сложих в трубичка да ти е по-удобно?